Двама таксиметрови шофьори си говорят. Приятел, моля ми, защо на твоето такси пише Соф такси? Как защо? Защото работя в София. Я какво да пишем на моето, като работим у Курилове? При една бабичка идва журналист. Бабо, ти на колко си години? Аз съм на 110, а другата година ще навърша 111. Така, бабо. Ти преди 9 септември какво правеше? Преди 9 септември ли? Аз нося вляп на партизанти. Браво, бе, бабо. Значи, ти си била ятачка. Партизаните казваха ли ти нещо? Да, казва ми. Те ми вика, данке шушон. Бабо, това не са било партизани, а това са били германците. Ама, те бяха от Гедирето.